Аз какво не искам да ме убият. Няма да те удря. Може да дойдеш супка, няма да те ударя. Не, Ноктърн ми дойде. Виждаш ли? Има Ноктърн на ръка. Трябва да играем разумно. А ти имаш дабл, той не може да те убие. Нищо. Той може да може, защото той е 9-3 човек. Ще го Виж сега, играем разумно, win game. Това е разумна игра, win game. Това ще не е на автомат. Ти... Кюто ми каре, ходи той абе! Разбрах аз. Разумна игра, win game. Това е разумна игра, чакаме те да са агресивни. А сега на бота, ще трябва някой да се справи с него. Не, разумно, не, там са, разумно. Аз играя доста, как казвам, разумно. Разумна игра, че да. Това е разумна игра. Да. Аха. Аааа! Ah, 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 ah.